Лос-Анджелес времето е топло, почти лятно като за плаж, но сега там е нощ. И въпреки, че около 2 часа, две красиви жени все още са будни, за да ви поздравят специално в ефира на Събуди се. Здравейте, казвам на Соня Васи и дъщеря и Бриана. Как сте, момичета? Как е в Америка? Добре. Добре. Как си? Аз съм супер, обаче как е положението с COVID? Знам, че предстоеше Соня миналата седмица да се вакцинирате с мъжа ти. Как мина? Да, вакцинирахме се. На мене малко ме болеше рамото на другия ден. И малко като че ли си като болен се чувстваш, но след това ми мина с едно нищо и сега втората ваксина е на 15-ти. Има ли много ограничения в Америка? Как живеете? Знам, че Соня много не излиза. Бриана, ти ходиш ли на училище? Аз отивам на училище на... Тя не говори много добре, първо да кажа. Това е първото интервю за вас. Аз разбирам всичко и говоря малко. Да, тя... Ще отговоря аз за нея. Тя по Zoom, не знам при вас, на Zoom, онлайн, така върви нейното училище и така ще... И при ще нас завърши. Е така, да. Да. Не ходят, да. И до година в колеж, така че завършва без абитуренски бал, без партите и без да е ходил на училище нито един ден. Без партите, без абитуренски бал, но пък знам, че учи в един клас с дъщерята на Силвестър Сталон и още един куп знаменитости. Какво е усещането, Бриана? Аз съм приятелки с нея и познавам я с, иска да кажа, с на Силвестър Сталон дъщеря. Шарлет. Готина. I love her. И има разни други деца също. Да. Да, най-различни. Има за нея са деца. Просто деца, да. Соня, ти на тях плетеш ли им шалове? Защото знам, че направи вече за Дженифър Лопес, за Дженифър Анистън. Все на Дженифър ти върви. И как въобще започна с това, с плетенето? Аз започнах още с сестра ми преди Бриана да се роди. И стана случайно, бях вече приключила някакси с групата и сплетах едно шалче и ме спряха на Родео Драйв, както всички мои истории. Много интересно. И две момичета ме питаха откъде съм си го купила. И аз ги продавах вече в една моя приятелка Настасия, която е вече много известна. Която прави вежди, eyebrows на Ким Кардашиан, на много, много стана известна. И тя имаше салон и аз ги продавах там. И всъщност оттам много известни личности са си купили моето шалче. И отделно от други магазини, и така Дженифър Лопес си купи шалчето ми. Не, всъщност не е стайлист и го е занесъл и тя се е снимала. И без аз да знам. И един ден си прочетах името в едно списание, но да ти отговоря на въпроса, да, изплетах сега за една нейна приятелка, дядо ѝ е Нил Седака. Това е дядо ѝ. И нейния best friend Аманда. И изплетах за нея и за майка ѝ. Пък може и за абитуренския бал на Бриана да изплетеш нещо. Освен някаква рокля. Соня, така ли си изкарваш хляба сега? Ами аз всъщност като почнах бизнеса, тръгна ми много добре. И със сестра ми, нали, правихме много пари и стана така изведнъж. Но когато Бриана се роди, аз исках да се концентрирам на нея и на нейната кариера като тенисист. И така оставих нещата всъщност. И сега започвам от начало. Бриана, да, искам да попитам и нея за тениса. Разбрах, че майка ти има голяма амбиция за тебе да станеш нещо като втората Мария Шарапова, например. Да, аз играем. Аз не знам. Тя не знае какво ще стане. Да, аз обичам да играя. Мойто коуч Тодор Бандев е
Обожаваш, обожаваш твоя треньор. Кажи ми обаче, имаш ли любим тенисист? Или тенисистка? Мой треньор is my favorite tennisist. Откъде е това? Кажи. Пазарджик! От България. Страхотно. Бриана, знаеш ли кой е Григор Димитров? Коя е Цвети Пиронкова? Следиш ли ги? Да, аз видя Григор в Indian Wells бяхме. In Palm Springs. Тя беше канена от Children's Hospital. Но той пък загуби тогава и не излезе да се запознае с нея, но тя беше специално канена за неговия матч в Indian Wells. Бриана, били се състезавала за България? Аз искам... може. Един ден искам. Майка ти ми каза, че искаш да вземеш и български паспорт. През лятото навършваш пълнолетие. Искаш ли да дойдеш тук в България? Да живееш, да работиш тук? Мислила ли си си за това? Да. Аз искам да отива сега. Само две пъти отивам. Два пъти е била в България. Един път на 4 години. На 6. И един път на 6, да. Тренираше там, а на 4... Всъщност това е за първи път тя дава интервю на български. Като беше на 4, беше в едно друго предаване. Много и харесва, много харесва България. И иска да... Аз искам да отива. Да, иска сега. Соня, ти готвиш ли на Бриана български манджи? Разказваш ли за България? Сърмички. Сърмички. Класика. Салатка. Шопска салата. What's the cucumbers? Таратор. Таратор. Соня, понеже сега вървят стари снимки, спомени с брати Аргирови и не само да те върна назад във времето, изпитваш ли носталгия по това време? България липсва ли ти? Приятелите, роднините? Приятелите, феновете... Естествено, аз съм известна в България и това ми липсва сцената. Нали, винаги, когато ме търсят от България за интервюта, толкова мило ми става, че се сещате за мен, защото аз вече съм в Америка 30 години. Но аз исках дъщеря ми, като се роди, да говори български. И още от малка просто думи учих я да брои. И тя просто, тя разбира 100%, просто и е трудно да отговаря, но мисля, че ако си е в България, примерно за повече от една седмица, някак си се отпуска и започва да говори, но със сигурност разбира всичко. Аз съм коуч на тенис на български. Да, тя е тренирана на тенис, като е тренирана на тенис нейният треньор, мъжа ми. Говори на български и тя разбира абсолютно всичко. Освен на тениса, освен плетенето на шаловете, как минават вашите дни у дома сега, когато сте затворени? Какво обичате да правите заедно? Ами, тя учи. Гледа Grey's Anatomy. О, да, гледаме това шоу. Grey's Anatomy. Как се превежда? Не знам. Не знам. Да. Анатомията на Грей. На Грей. Да. И го гледаме двете заедно. И по принцип тя учи, аз се опитвам да започна бизнеса обратно и това е. Соня, знам, че мечтаеш да напишеш книга за живота си. Ще се случи ли това скоро и ще прочетем ли вътре някоя тайна, неразказана твоя история? Абсолютно да. Искам от толкова време да я направя, обаче ми трябва някой, който да ми помогне с това. Имам страхотни истории, просто исках така да я разкажа, да оставя нещо зад мене, да има и за младите. Мисля, че ми е интересна историята на живота и мисля, че ще бъде интересно за младите да прочитат, как съм тръгнала, може би, какво е станало, като съм дошла в Лос-Анджелес и пътя до там всъщност. И със сигурност ще има някои неща, които не съм казвала до сега.
Първото нещо, което ще направите с Бриана, щом свърши пандемията? Тургария! Идвам! Добре, момичета. Много ви благодаря за това интервю и че останахте будни. Пак казвам, при вас е около 2 часа през нощта. Чао! Лягайте да спите. Всичко хубаво, целувки. И на вас, бъдете здрави. Сега, от Лос